Много ми беше познал, там Да, изгледах и лазка по такива. вторичните, защото на какво би останала? Да вземе някакъв лев. На скрап ли да го каза, че става? Не, на скрап ли, че бил... Да, да лаза до вторичните, защото останах да помиш. Абе, беги, да. Бах от смех. Стигър президент от Джилто Тараса направо го убиха защо. Да, бе, още ми светите. Его им го дава. Хубав лук, саботаж и гренир. Регуляр мишен саботаж и гренир. И като там всяко ти изписва. Ти ли изписва хубав лук? А, добре. Давам старт. Ма де бе кува флот пише бе чу? Аз смисъл направо да отивам в хоризонтално положение. Не де бе. Пробай вертикално. Не ста. Иди пробай. Не ста. Виждате хора да хоризонтираш? На... No. Хоризонтал. А, сега са 100. Сега са левел 100. Кръскаш се... Това е интересно. Какво направи така те? Мата! Ко? Започнали, мислите ли? Не. Ембър, каска. Интересна ми се. Попуснах това. На Нептун. Ами... Трябва прави. Бая голям сифон. Аз съм се сбърза на Алпин. Какво си? Туши. Няма време да сме рано, ако искаш ти помагам. Ще ми забърза бомбите. То са 4. Това е колко трябва да унищожим. Къде си бе? Кой падна там в началото? Еги, аз не мога да си ползвам скила са. Нема ви хареса да ползвам. А къде ми е мишката костатка? Да не намерила сиренц. Аз ще кажа кой намерил. Извара, извара. Ще стане, ако си пусне скила. Погледнай, да. Пико видя. Всички покнахме. Не всички. Това е заседна улица. Абе, как му е такова ти, бе? Е, това куче ли, котка ли е, кой е в гъзата, а ръфаше, айде. Добре, Марти мога да направи всичко за мен. Вие някакви експерименти ли си правите тук? Ти трябваше да кажеш на каква мисия ме кариш.
и че на мисия ме кани. Къде си? Какво бе? Минахме ли го бе? Цялата галимация за 1000 кула. Ча, да, добре. Тук се получи само, опитах се да дойде да тенесна. Било по-лесно на въпроса какво избиваш, ти кажа какво ли ни избива. Всичко какво ни докосне да бива. Не ме резкай ме. Двете. Я ми виж ириното е. 86 лева. Правим сега саботажа. То така ми слага телепортите на грамотната нова. Ти ще да питаш нещо. Ти имаш секрет. Защото това е яйцо галиматора. Само аз съм тук и търса си как каш. Ти си в началото. Пускай. Афака малко. Ай, леко от мен. Лека и от тебе. Лека да го. Еге, еге. Ето къде. И отдолу, и отгоре. Пуснах. Си направили експеримент, да? Ту не дали ще оцеле и балона на Марко. Има бързо свършва. Виж как светват. Его е единия. Го намерих. Единия го намерих, за да го отвориш. Са. Не, някъде на началото.
И се са ти в някакви такива забутани места. Пиздаем. Молемус. Как? Ага. Кой ми прича се разхожда? Не, беше от гледам къде има сандъци и видях, че там са така. Абе, за малко беше го цяло. Гледам къде има сандъци и видях, че там са така. Абе, за малко беше го цяло. Колко замена ти? Така. Къде? Това е първото, нали? Първо трябва да отворя яхото и след това...